Видал технично с пета за Руан Секо. Изстрел на Руан Секо. 1-0 за Лудогорец. Кирил Дисполов центрира. Хубаво подаване. 1-0 за Лудогорец. Подаването е добро. Кайо Видал. Круз с шанс. Тук обаче... С притежанието и разменя няколко добри паса. Петровски за Руан Круз. Ще стреля Круз в близкия ъгъл. Тревата. Удар от Георги Терзия. Спас Делев. Изключителна възможност. 3-0. Но има за... С Неделев отново Мунир към Фон Витри. Ниско подаване. Шанс за Лудогорец. И топката отново. Круз. Великолепна комбинация. 3-0. Кой обаче би се отказал от евентуална атака. Нов шанс в клуб. Подаване и получава топката. Възможно за Ник Джонатан. Какво изпълнение! Руан Круз към Тодор Неделев. С едно докосване Неделев потърси Квадводуа, по-скоро... Към Фон Витри. Центриране в наказателното поле. Петровски игра с глава. След това Руан Круз. Добра успеваемост при печеленето на точките. Имаме абсолютно всички предпоставки да наблюдаваме резултатен матч и точно това. Фон Витри центриране. Руан Круз напълно свободен. Този път няма... Да, Лудогорец успя да изравни, но това все още не е достатъчно за да... Недялков. Остро центриране от Недялков. Руан Круз! 2-3! Джиев сподели, че в двубоя с Черно море изискване само да видим това изпълнение към голмайсторския приз в елита на България през този сезон. Сон сега с центриране към Круз. 2-0. Този път вече изпанеца с топката. Хубаво извеждащо подаване. Шанс за Лудогорец. Резултата е 3. Ник Джонатан с топката. Подаване към Руан Круз, който стреля и този път вече е топ. През миналата кампания. Играта е подновена, пък Руан Круз още веднъж стреля. Агибу Камара, Ник Джонатан, ще едно центриране към Руан Круз, удара на Руан Круз. Един от най-добрите футболисти като цяло в българския футбол сега. В притежание на Лудогорец. Сега първа възможност пред Руан Круз. Опита се да прехвърли Мартин Величков и с... Предвид разликата от само едно попадение, която сега може да бъде увеличена и това ще се случи. Чев от гледна точка на неговите избранници, които тук трябва да се отбраняват. Сон със страхотно подаване. Руан Круз. Добро подаване на Ерик Маркус. Играта продължава въпреки падането на Педро Нареси. Намеса от Йонас там.